Добър вечер, уважаеми зрители! Днес ще играем Армагедон Армагедон. И както ви обещах, обещах ви Петрохан, ето ви Петрохан. Хелло! Здравей, Петрохан! Пускаме, пускаме, айде, само тримата ще си играем. Искам да питам какъв е то. Не знам сега, с него ще играем, не го познавам. Фен. Фен, вика. Ако трябва кляра да кликам нещо, рейди. Не, кликай рейди. Ей, не си избрахме кули. Па кой го е била? Те моля се изберат кули. Ами не знам. Кликни ли? Ми кликам 60 пъти. Ми фор старт кликам аз тогава. Сега ако ми кажеш копчета се зарадвам много. Са копчета? А, не знам. ВСД-то... Това му добави в приятели. Ентерът е... Да се шибаш. Да се шибам. Аз ще шибам тия бе. Сега вземиш пава ръбче така. Да бе, аз съдът. Хубаво ще дрифтим. Бакспейс, кой беше бакспейс? Кой ме надул дъпстепа? Бакспейс ти е това къде търкаш него. А, също. Значи... Бакспейс ти е са репирниш. Как го задържиш? Шпацата ти е... Шпаца, вика. Значи шпацата ти е да се възстановиш само. Аз си мисля, че... Лодинг скрин, така много, много ме харесва. Оооо, сега като аз забравих. Еми, уважаем, зато ти се почва със сега. За кого ще се разправим за живота? Hang on to your helmets, waiting for players. Аз заредих да бе. Набивам някакъв метал. Как зареди да? Не знам. Пиши waiting for players. Ево е пукъм, а имаш по-тъп компютър от мога зареди да. Аз так да си нещастник. Добре, що се събудих по това време? Деба майка му, деба, искам ми се спи. Събуди ли са? Да. Ей, под камайната не може станем. Аз спах 12 часа, аз проблем няма. Чути, че имаш проблем, той сега няма проблем, че няма. Да, сега болят му очи. Кейф има, уважаеми зрители, как се радва нашите прости. Приятно ли ти, уважаеми зрители, да насушваш как говорим прости. Що не скипниш, докато не почне? Няма па да го търкам. Това е така, ще си на лодинг скрин. Айде, хубаво ли ще да гледаш лодинг скрин? Най-хубаво е геймплей. А, е! Опа, е! Мачкам се! Въздуха, е. Що всички сме еднакви, бе? Чупета! Тръгам, аз набирам. Педерас, ела тук. Аз тръгвам, ти си различен, бе. Ах, кой е това моята кола, бе? Много яхна, бе! Майка ти ще е, бе. Бо мой такова... Ей, капака! Ей, нищо е! Лагва, лагва. Ела, бутни, нямам пари. Бутни ма, бе. Как да ма лазам наобратно, бе? Как да се... Оп! Спауна, ма. Не отзади. Серия му би, колко ли е това? 4. Не, не може да се чупим. Видим, им даха най-тъпата кола, бе. Аз не махам тази кола, че е лайно, бе. О, аз се причуках, много мазно. И пак се обърнах, прекатурих се. Добре, аз па се обърнах. Мито и аз се обърнах. Мето простията е, че... Оп, отивих това. Аре, нали спейса беше рекавър, бе? Тай, що играм с този неща с него, е? Що не му кикна? Така по-интересно... Ма не... Ма той наби, бе, той нафори с 60. Не, не мога го чуп... Не мога взема... Добре, бе, това е тази кола, бе! Аз не мога взема, аз не мога взема таковата. Аз не мога взема... Аз не мога карам, бе, брат. Заеби. Та тая кола моята нищо не скидава. Аз се регнах се, натика беше ваше амстрице. Оле, се регни всичко ли свършва? Ми не, май още продължаваме. Кога продължаваме никой не знае. Чакай бе, ей, не мога владия колата бе. Тъпчета не. Чакай, аз стоидах извън мапа, чакай, спри се бе. Mind shifting ability, what? Оп, йо, рект вика. Тая игра нещо има, аз така не го помня. А? Ма тук много бързо всичко много се ускорява, бе. Ма да, тая... всичко, като кликна и фъркам да бе. О, не мога, не мога се, аз не мога се... В... О! Какво съм чупил в настройките? Какво знам, бра? Не знам, аз това... Ей, майка му да и аз постоянно се реквам. Как се рекваш само, аз не мога, аз как карам бавно, спокойно. Кейф ми е едно стоп при спални. А, тук има някакъв предмет. Оооо, чакай за тях. Путка майна! Нямам гума. Чакай да дари спирачките. А, чакай, не дей стои са ефпове там, аз тоже го. Ох. Ма тази игра веднага фарчи всичко лайно, бе. Уважаеми зрители, аз така игра не помня в преалфата да съм играл. И в бета. Моля някъде къде да се блъскаме, кой е това? Ми, той не може да се нас...
Ние не може да се овладим, ти искаш да се блъснем, вериш. При мен той изчезна някъде. Абе, аз... Добре, тако е. Той не го знам къде. Тако е, не мога овладеш, аз кликам, то с това става едно. Ти знаеш кой значи не мога овладеш, ти вземи ята да виж кой значи. Аз от 5 минути не си му спрят. Под камайна. What под камайна. Аз ще правиш, че? Не се върда да го прави. Чакай, че прави дрифт. Ой, ща си прави. Я вам изпред, че не мога да се изправя. Имам. О, педелас. О, я се рекнах обаче. Къде се респауна? О, няма чек. О, то дори за четвърти лап, разбираш. Ма тук е някакъв робот играе. Да, тук си играе сериозно. Сега ще го наседнъж го рекна. Пинчетасник, мама че еба. Ще ма блъска. Върни се. То знае някакви трикове, където аз не ги знам. Мам ще какво да знаем, ние не можем да вадим колата на тази простия. Аз не мога, ама той може. О, къв дрифт направих, къв дрифт направих. Дали как може бе да еба? Боли го, аз дрифтя тука. А, аз гордо го сванах. Не, аз тръгвам да завивам 57 минути преди да дойде завоя, разбираш. Значи те тука някъде, не тука. Бе, тука бе, колата ми е гъз бе, тя за нищо не става. Не. Опа, направих обратен завой да го... О! Чакай, сега ще дойде да го правиш. Не, аз тръгвам към вас, точно го мачкам в другия край. Ако спя съм младял сега. Хори, я плин. О, 3 секунди не остава да го ебам. За кого? Свърша. Тома прави 4 обиколки ли? Да го еба, не знам. Аз само се блъскам, тук не мога да излезна. Аз нещо съм... Нещо съм усрал. Аз се блъскам, стъпи между една сграда. Аз съм усрал на стройките. Не мога да завия лекичко и той да обръща вече това. Не бе, назади бе. Оп, изтървах чекпоинт. Чакай. Еба майка ти, дай беше както. Рек. Ми сърш, ми уважаваме зрители. Аз се рек сам. Ой, педал Metal U. Да, при тебе има ли го ой, педал Metal U? Не. Не, викат ой, педал. Викат ой, педал, ко сте? Викна Continue, ко сте? Салвадор, дали? Ти много бъл кола взява, като аз две гуми, бе. Е, тук има нещо много грешно. Добре, тук има нещо много грешно, не става просто така. Ма, ние не може да се овладеем, бе. Juice of death. Говори, пише. Форсвай. Ново интро, ще правиш или продължава клип? Продължава, ние сме взели. Ми продължаваме следващото състезание. Какво сте ма разбрали, какво съм казал? Добре, тая игра е много по-чупна, отколкото аз като играх. Аз като играх, всичко вървеше плавно. Що? Ти не видеш ли, пъчи горе-долу можех да играя. Една идея можех. Аз не мога играх тъпчето. Кой го дислайкна под камена? Аз влезам, дислайкна и стръгна. И санята лъжа. Гледа ли го, а? Не бе, влезам, дислайкнах и стръгнах. И бета не ли я гледа, бе? Като толкова си лайнар. Как бе гледа, края гледа ли го? Как края, да. Ма това е, дислайк не в тях край стръгна. Що ме е черен екран, играта май ми краща. Аз пе ще спомня, че Хари Потър там на филмите. И Батман и Брус Уейн. Как посмя? А Клар Кент е Супермен. Играта ми краща обаче. Не. Свали му очилата и ще познаеш. Ко ти краща на газа, ти краща, нищо не е краща на очек. Не, краща ми играта. Под камайна са, няма игра с Руснако. Нямаш не е спокойно. Ти ли глич? What the fuck? Пак съм стая нещастна кола. Защо бе? Ма добре, що живота ма мрази мене бе? Като каза Батман, се сетих. Забавлява се филма Батман, как Морган Фриман, нали играеш то някакъв там рандом? И винаги му викаше Батман. Един път не му казва Брус или Уейн или там. Как Батман. Я, гледа ли си му това? Не, помниш ли? Кое бе? Как във филма то Морган Фриман винаги увикаше на Батман, ако увикаше Батман. Такива заедно са двамата, нали? Знаем името, обаче му вика Батман. Няма къде Брус или така ни.
И се представям как го фало, как са... как са някъде, примерно вечерата, някаква вечера там изиска, но... И той примерно кажеш, Батман, подай ми онова, бе. И таки всички зад... What? Е, ти сега, ако някой ми каже Батман, не ще повярваш. Ти ще кай базикан с, те макар че аз съм Батман, но тихо си. И сега да зачакаме ли вътре в игра или какво? Не знам, нахлуваме сега скоро. Мали реконект тая игра? Добър вечер, бъдем... Какъв е? Айде, форсвай на. Не мога. Форсвай. А мога, да? То се направи розов, ще е нещастник. Си розов, бе, да еба. Ма и то се направи розов, е се. Как мога се направи розов? Не можеш, нямаш право. Е, ма си война, но... И сега, бъдем, взете ли... Хостел е този път Петрохан. Играем... Мъртво състезание. Състезание. Много хубав лоджинг скрин. Значи... Клофа. Така хапнах нищо, развалим самия гадно в устата. Мързи ма сега да отида да си спя водичка. Ти знаеш, че може стане по-лошо. Да се ръгнеш, да се повърнеш малко в устата. Сега на скоро го беше направил, май. А? Кога ми го беше казал, че го беше направил това? А, преди няколко седмици. А, преди няколко... Бе, минали ден беше, бе? Няма. Или па ми напитаха дали се повърнах. Ето към малко. Една идея повърнат. Малко. Към една идея повърня. Към лекочко на вил глата, така малко. Аре, не ли зареждаш, емчко? Едни с тия лайдинг скрина не се познава. И Амин Дали, двигат Амин Дали. Путка мана, тръгвам на заден, който е до мен го яде. Айде! Аз гоня другия. Латко е нещастни. А, мога да карам то? Е! Какво беш това? Какво се случва? Аз погледам простите. Що съм във въздуха? Network interruption, please wait. Що съм във... О, Амин Дали, тръгнах, уважаем се. Амин Дали, двика. Върни се, нещастник. О, чакай, завъртях съм много. А тая кола побива? А, побива. Ма блъска е. Що е? Виж готово, виж готово. Не можа го нацеля. Какво правят тия варели, бе? Павара... Уаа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 а е. Червения варел какво прави? Ох... Self abuse, може да абюзвам. Ооо, чакай, искам да те видя как го... Чакай, чакай! Ай, кликай, кликай! Моля ця кликни! Ей, ще аз те рекна. Това като богати Вейрон, тук ми се дигат спойлерите, като дигна малко скорост, молете. Добре, тая кола вече побива, ма тя на кола изобщо не ставаш за управление, бе, разреш. Тя имаше две гуми. Мисля, не знам как е било, но аз имах друга. Чакайте, завъртях много, бе. О, чупи газа. Аз съм на последно място, но. Кои ти е места, аз ходя да чупя, аз даже не съм взял първия чекпоинт, пиши, че съм чекпоинт 0-1, бе. Аз съм първи, фърст, ооо. Чакай, излетях, бе, излетях в космоса, отинах, бе. А, хубаво. Тома гони някакъв. О, завъртя се този нещастник. Опекай чекпоинт. Взим завоите с дрифт. Оп, изтървах чекпоинта, чакай. Майка му дева, като чекпоинт, бе. Object spinner. Кой е това? Но ти си спеца по тази игра. Бош. Те ма гони да ма бят. Към ма бът. Къде сте, говеда? Идвам за вас. Една. Искам се репира на колата и кликам Home ли, какво кликам тук нещо. Към на много кликам. Е, обърках се чекпоинта, от къде трябваше мина, бе. Аба деба. Надо го загубих тази стезание. Е, аз ще убия спокойно. О, не, аз се отказвам, аз въобще не игра за стезание, ще хвала чупя. Мал съм гва. Той има 6 обиколки, а не съм. Не, ти съди, ама. А сега ще рек на някой. Аз дрифтя. Токио дрифт. Не. Добре, бе, един стълб има, аз го оцелих, бе. И тия се рекват от заре зад мене. Аз ще намеря аз тебе. Сега ще намеря. Кой, бе? Тебе. О, фръкна ми гумата. Е така на рандом ми фръкна гумата. О! Ей! Сюнана! Какво правиш там, бе? Щастник. Йо, бе! Не. Ай, ще се еба. Гонима.
Гекопра, не ставай! Виж как взем завод, видишь как взем завод, это как взем. Он цели застыл. Только за отрезок стоба. Опытка моя. Ладно. Асплат терминатор возрождан. Кафе тот такой. Лети, чекай. О, как бы человек сам достанет, есть. Что сам третий, вот? Вот рада, рек вам та игра. А как сам второй, я все равно что-то рек, что-то рек на хибале. Мы это раз рек вам. Ария! Ария, мы... Убей, что, а пауэрап или имаше? О, срата. Ти с пауэрап играешь, а не щастник? Не. Играй как мъж. Чакай, че пак у них ще не се изриска. Моя ли? Ей, то лети, лети, метрохана лети, ма! Адка. Нещастник. Що си жив още, бе? Виж какво прави, терминатор, татан, тан, татан. Що ма, какво правиш, бе? You've been wrecked. Как ще съм рекнат, бе? Как ще съм рекнат, бе? А, чакай, че ми трябва чекпоинт да го еба, в газа да го еба. Що викат хъря? Ко? Пух, мама ти да еба. Рекна ли да той? Тя те еба циган да се с чекпо, с тако ми играеш. Чекпоинт. О! Ей, втори съм. Еее, уважаем ли то, бе? Като ма как не знаем, какво правим. Виж, виж кой е втори, виж кой е втори. Аз такъв се състезавах, минах целия мап. Минам виж на то колата му. И така, уважаем ли то, бе? Ето ни в поредния лодинг скрин. Не смених мапа. Аз сменил съм го, хубаво. А, не съм го сменил. Ми браво! Как ще те, ми дамата ще са блъскаме, блъскаш ти колички. 5 минути сме са пуснали. Те блъскаш ти колички, последно бяха тия след 2 минути. Така ли? Какво напрости? Сонеч, като бях малък, един път бях отшел. Първата секунда се качих, радвах се, забих мутрата в кормилото и стръгна. Това е така. Това е толкова бавно, бе. Аз ти казвам, тази рама мрази от преалфата още като я играх, като направих ревюто вече ма мразя. Ма ти, ревюто не беше чак толкова още. Ми, ко бях казал толкова? Ем бро, ем не бе, о, водя! Водята съм към мен. Аре, мъж, спри за нам, аз да виж кой ще станеш. Не. Пуса. Не. Аре, ева ми. Не му има стигнат. Къде си, бе? Ще аз съм към дождане. Врум, врум. Е, мен мама пускава. Ама с чекпоинт ли ще не бе? Или се блъскаме? Ама ма блъсни, да. Трябва да настигнеш и да ма блъскаш. Еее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 ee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 
кейс... Такова, чупих се някъде. Представям се как Бейн... Ни го свана, това махах тюля. Ние опитам се да се измъкнем от една пропаса, ама ждам река, бари. Ча ти вик... Нали ти викам Бейн как прави? Чета брейква. Аааа... Занален сте ли питати? Бих направил Бейн, ма не искам се излагам тук. Пред кое се излагаш всем пред мене? Аз пред себе се излагам, не за друго. Кой това е? Кой това синьото е? О! Ето се качих на... верандата. Къде си? Къде си? А, what the fuck видяхте? Тихо. Чакай! Аааа, какво стана? Какво направя? Жив ли съм? Не съм рекнат. Хори беше.
Ух, няма, ма бутни леко, че падна, бе. Бутни ма една идея, бутни ма една идея, бе. Але, але, бутни ма една идея. Майка ти, виж каста, колко пъти го пускаш това, е? Но викам да ръкче. Още ли сте там? Ба. Причуках се. Много малко минути сме пуснали 5 минути на мапто и лодинг скрина ми е толкова. Бачи простят. Чакай, ще правя пиловис. Ява, педерас. Пиловис ли? Пиловис, сега жеш йовиса. Ама настигнеш първо. Чекпоинт. Ко? Чекпоинт, да. Ааа. Като така игра, чекпоинт. Малко като тебе, като се легаеш. Не, wrong checkpoint вика на мен. Ева е нещастник, стига си бяло. Важно, че ти си избираш какво е checkpoint, какво е wrong и какво е right. Аре, мъж. Аре, педрас, обърни ява към мен, аре. Чай, че лагнах, бе, деб. Лагнах. Аре, бе. The fuck? The fuck? Как ба блъскаш, ни фръкна ли от колата, е? Фръкнах, да? За кого ма блъскаш тога? Мама ти нещастна. Сега поправя, няма поправяш. А, чакай, мой човек се върна в колата. Ооо, дамата се сблъска. Излез от колата. Аз не мога ли, а? Ага. О, чао. А, чао. Няма чао, идвам. Искаш бой? Е, пока май, не идвай тука. Как дрифтя, покрай галчите? Ти мой дрифтю. Аз друго мога напред, седжиш. Айде. Чето съм много бавен. Ела бе, перас. Как съм много бавен като твоето, която трябва да е по-бързо от моето. И как фръкна хубаво. Ох. И чакай, че аз докато се подиграм, ги какво направих. Къде си? А, чакай, не е мърда, моля, не е мърда. Какво, искам се махна. Чакай, какво правиш се, защо? Не дей мърда, чакай, сетка. Ета майка ви е басе. Как да се рековърна, бе? Чакай! Е, ко ста? Е, аз знаеш, че кажеш, направи това тренът от драма. Голям спидер аз. Тути ли? Щастно. Е, дръщим. Ех! Майка ти да еба. Ела ми, беги. Ви сега нагласа и повече време, че то съм викал и педал Metal U. Кой шампион? Ви сега, рикнат. Кога сме рикнат? Пускай повече време, че лодинг скрина ми по-дълго от състезанието. Край на част едно. Така, виж сега. Не знаех, че това ще е края на частта. И затова ви казвам край. Вие свърши този клип. Очаквайте втора част много скоро. При това време може да се субскрайбите към канала ми, защото нямате никаква работа. И да станете част от нещастниците на тази земя, които са ме субскрайбнали. А това са точно 13 човека. Значи като са почни, баба ми, леля ми, лелята на леля ми, значи стринка ми, която също стринка, не знам кога ми се води, ама тя как ще ти да е. Значи баща ми, ма той па няма YouTube канал, значи беше снил, нали? Като се почне и от на Петрохан, значи тук са нахат 4 човека, мисля, че. Нали? Като се почне от на Петрохан семейството, цялото му семейство е така, той е като циганин. Той е пълен циганин от мръ, да не казвам откъде. Ама има 20 братя, 20 сестри. Нали? И само 4 от тях са ме сабскрайб, нали? Тези сестрите му ме мразят, нали? Защото тя прави някои неща така с тях, не са получиха работите, като 4, 8 човека. С сестрите на и братата на Петрохан. И освен това, чичо му, всъщност, зетя на чичо му също ме е сабскрайбна. Де е човек?
И така още двама рандома, двама такива случайни хора да са кликнали subscribe без да искат. Не. Много съмнявам. Ама, мисля, че магазинерката е тук долу в магазина, ама беше сабскрайбнала. Не съм сигурен. Или комшата горе, Иван комшата. Той човека пенсионер, ама мисля, че гледа YouTube, може да ме е сабскрайбнал да ви кажа. Не съм сигурен. Не съм сигурен, уважаем зрителя. Както ще да е, лека вечер там, приятни са нищата, аз това го рекордвам 5 дни след клипа, както ще да е. Просто видях, че няма край. Казвам ви край. И не ще да ви занимавам с глупости. Нали, не ще да ви губя времето сега. Празна картина, мен да слушате само. Аз да ви губя времето не искам. Аз искам се забавлявате. Аз искам да гледате лодинг скринове. Да гледате интервюта. Нали? Всичко да е като хората направено. Сега, моите дайте. Ма при това се сабскрайбите, моля ви се, моля ви се, разпращайте канала. Знам Сокчо 10. Вачерпя на пържова с комария. Само къде си куиш вачерпя. Продолите скимо, ако искате за 50 стинки. Май дигнаха цената, 60 стинки са на скимото. Майка ми бе. Пропускате ледено Сокчо 10. Да не е само Сокчо 10, ми да е ледено. Цено времешните. Дъвка хуба-буба. Мога и това да ви дам. Само кажете ви вашата мама. Какво искате? Пиратска музика? Кое-кое? Аааа! Аааа! Ето чуете, мърс веднага да сабскрайбаш! Може да сабскрайбаш веднага, спойда майка деба! Сабскрайбай веднага! Пълко ще сабскрайб, но не дей бара. Не дей бара, ако ще сабскрайбаш, ще махне сабскрайба и кога става лошо. Кога става лошо. Ама... Ето ще е сега. Ох, айде го джук взема. Айде. Лека нож, я се лягам. Ви се оправите. Ви се оправите, лека нож. Веднага отчете се лягате 30 следовете, ей. 30 следовете. Какво правите? Какво правите гледате телевизия? Такова, YouTube, там канал. Какво ще е? Загубих връзката вече. Загубих връзката. Както ще е? Мамса, много ма дразните. Вашата мама много ма дразните. Ама лу. Щом се дразним, щом се псуваме на майка. Нема гледайте, бе. Ми нема гледайте, що гледате този канал? Що гледате канала, където се псуваме на майка? Ей, Петрухаре, твоята мама само да се събскрая на още, да си да слагате на още клип. Твоята мама, ще дойде на шнърта на твоята мама. Може друго да направя с нея. Само да си да слагате на очи канала, клипа. Мангал. Ай, айде сега, до се лягам си. Чао.